Намираме се пред секция номер 105 в училище Любен Каравелов. Какво е положението до момента като избирателна активност? Колко души дойдоха да гласуват точно в първата половина на деня, часът е 12? Да. Само преди няколко секунди колежката каза, че са гласували 99 човека. Даже се пошегувахме, че ще стана до 12 пъти 100-110. Според мен активността е добра до сега. Сега има един лек период, в който няма, почиват си гласоподавателите и след 3-3,5 започват отново активно да гласуват. Нашата секция е активна общо взето в сравнение с миналата година. Точно съпоставка няма да мога да направя, нали, но с останалите секции мога да направя съпоставка. Нашата е най-активната. От 623 гласоподаватели до сега 100. Очакваме всъщност да гласуват така повече. Без проблем ли започна изборния ден до момента? Абсолютно без проблем. Стартирахме изборния ден точно на време. Машината стартирахме. Аз първа гласувах машинно. Свикнаха ли вече хората с машинното гласуване? Вашите впечатления? При нас има много възрастни, които гласуват. До сега минаха доста възрастни. Младите, между другото, не са минали. И всички прекрасно се справят. Това ни учуди, да е така направени впечатления, че много възрастни хора дойдоха. Много добре подготвени. Знаеха как. Бяха с вота си напред. Гласуваха без проблем. Нямаме никакъв проблем до сега. За какво гласувахте? По-добро уша, но да ви кажа честно, много се съмнявам. Дали ще се получи нещо. За толкова много избори не вярвате за да се случи реално, така ли? Да, да, честно казано, да. Като ги слушаш по телевизията, като изгледат, ми те едни други... Всеки се слага за най-добрия и ни харесва другия. Няма ли разбирателство? Аз, според мен, няма да има и резултат. А смятате ли, че крайна сметка наистина поне ще има някакво правителство или... Мисля, че ще се споразумеят отначало, ама може би ще стане като предишната коалиция. Пак ще почнат дразгите и не знам. И пак на избори? По всяка вероятност на това вървят. Ние сме свикнали. Вече свикнали. Свикнахме с ситуация постоянно и избори. Не вървят на добра нещата според мен. Ако се сформира ново правителство, с какво първо трябва да се хванат според вас? Кои са най-големите проблеми? Като цяло всичко. Всичко. Народа да не е в такава нищета. Европейска държава сме. Би трябвало така да живеем, като другите европейци.